Здравейте, дойде време да започнем и тази седмица влогът. Аз чакам Георги в колата, защото той слезе на Дунав стоп да си купи нещо дребно за хапване и отиваме към Макси 5. Преди това ще минем през салона, за да оставя една рокля, която е от разпродажбата, за една моя клиентка да мине да си я вземе. Този път няколко мои клиентки си купиха неща от разпродажбата, което ме радва страшно много. Аз все още съм си с степенките, даже конците малко ми се разбридали, но няма проблем. Утре или други ден ще отида да ми ги сменят. Ръката се ми боли много и мисля да отида вече на лекар, да чуя и друго мнение, освен на доктора в Плевен и тук на физиотерапевтите. И да, избягвам да държа даже с дясната ръка. Ето Георги и Лейди идват и отиваме към Макси 5. Вие ще сте видяли вече и от моя инстаграм профил, но все пак ще ви покажа и тук във влог. Вкъщи чудихме се къде да ходим, какво да правим. Разходихме Лейди, но беше много топло и решихме, че ще се приберем, тъй като тя не издържа. А пък и мен, честно казвам, много ме боли ръката и ще си почивам основно днес. И нямам търпение утре да се обадя да си запиша час при този лекар, за да чуя и друго мнение, тъй като и миналата година съм ви споменавала, в Плевен лекаря ми каза, че трябва да се оперира лакътя, тук физиотерапевтите казват, че не трябва да се оперира. Аз лично искам да чуя и трето мнение, и четвърто, може би, преди да взема решение какво ще правя, тъй като физиотерапията миналата година изобщо не ми повлия на лакътя. Лепенките преди ми затъпяваха болката, за сега няма особено голям резултат от тях, но ще ги нося по-дълъг период от време. Но те не лекуват даже от части вредът, тъй като ръката свиква и после ви боли още повече. Затова ще си запиша час и да видим какво ще правим, защото започна да ми е трудно да я опъвам и да я сгъвам, защото болката е доста силна. Сега ще ви покажа какво купихме от Лекси и какво купихме на Леди от Макси 5. Ще светна лампата. Георги си е взел... Майко, какво направих? Георги си е взел спанак за смучита, с който прави пепси, което аз обърнах, банани. Ето това фъстъчно масло, искам да ви го покажа. Много е вкусно, вътре е с цели парчета фъстъци и на мен много ми харесва. Банани, може би аз ще си хапна един банан с фъстъчно масло, боровинки и малини. Явно ще си прави смучета с това и бейкролс. А за мен едни сладоледи, които сега не мога да ви покажа, но ще ви покажа какво купихме на Лейди. Купихме ето такава охлаждаща яка за морето, така няма да я жега, цената е 13,95, имаше и намаление, не знам, може би вътре има касова бележка, за да ви кажа колко излезе всичко. Бъркаме да видим. Купихме и ето тази много сладка играчка. Вижте колко е сладка направо, ми се присква, аз съм куче. Даже да видим, има си и косичка отгоре и няма, не писка, няма такова, което да издава звук, което е супер. Ето, в Макси 5 има тихи плюшени играчки за кучета. Това е много хубаво. Сега ще ви покажа и какво друго взехме. Взехме ето този салам за кучета. Тя си го хареса, почна да ги душка. Може да се дава, колко беше, 250 грама на ден от него. А целият е... Опитвам се да го намеря колко тежи цялото това нещо. Няма да мога да фокусирам в момента, но вие може би ще го видите. Това е 400 грама, ето тук пише. Намерих го. Така, продължаваме. То всъщност няма друго. Го гравирахме на място, но Георги избърза и го закачи в колата още. И да, по-удобно ми... Не по-удобно. Повече ми харесва да снимам, като държа телефона с тясна ръка. И затова все пак си държа тясната ръка. И така, сега ще си хапваме, ще гледаме сериал, ще си почиваме и по-късно след обяд, не знам, ще видя, може би ще излезе на някъде, стига да не е много-много топ. Включвам се от вече 6.35, общо взето си се мотаяхме из къщи, поизчистих, поразтребих някои работи, които трябваше да бъдат изчистени и разтребени, като банята и вече изпраните дрехи, както чувате, пуснах и нова пералня. Нашата пералня е много такава... интересна, не събира много дрехи, с малък барабан и понякога аз я пренатоварвам без да искам и пере още по-дълго време, отколкото трябва. А вечерта, то сега е вечерта ден, но като се преберем след красотката на Лейди, тъй като сега ще я извеждаме, мисля да си направя един чай. Една моя клиентка ми каза една билка, енювче се казва билката, и помага срещу задържане на вода,
подуване на краката, за храносмилателната система е полезна. Като цяло може да прочетете в Google Енюхче, пак го казвам, наистина е полезна за много неща и аз съм решила да започна да я пия по-често, ще се постарая да съм редовна и да видим какъв ще е резултата. При нея резултатът е бил много положителен, надявам се и при мен да е такъв. Може Георги да я пие с мен и после ще ви покажа как изглежда. Поръчахме я от интернет. Разходихме Лейди малко, а Георги по-рано през деня ходи да измие колата и естествено какво случи, заваля и то заваля колкото да я накапе и спря вече, изобщо не вали. Искахме да пробваме тортата, която е новата торта на неделя, японска мечта, но никъде я няма. Реално всеки път, в който отидем, просто я няма и това се чудя. Толкова силна реклама и правят навсякъде, се качват снимки с тази торта и човек отива да си я купи и я няма. Но явно ние просто нямаме късмет. Нищо, аз изех едно парче бяла неделя. Чая ми замина, пък ще си направя утре чай. И така, сега ще се прибираме, ще доправя пералнята. Наложи се да разделя прането на два пъти да се изплакне, за да не се пренатоварва нашата специална пералня. Гледам Дневниците на вампира. Още малко ми остава и го приключвам. Между другото, накрая сериала не ми харесва особено много. Доста го развалят. Не знам какво е вашето мнение. Пишете ми долу в коментарите, тези от вас, които са го гледали, дали според вас накрая развалят малко сериала или ви харесва до край супер много. И тъй като миналата седмица ви показах една козметика, но не я отворихме, сега ще я отворя, защото утре ще ходя и жената предпочита снимките за играта, която ще пускаме в моя Instagram профил, в която една от вас ще може да спечели ето този комплект от 4 продукта на Moroccan Oil. Иска да се направят в магазина, така че утре ще ходя до магазина и ще ви го покажа и на вас, аз съм търпени да го видя. Но това означава, понеже я питах, трябва ли да ги нося или ще снимаме там на място продукти, няма да ги нося и отваряме. Та-дам! Първо обръщам внимание на чантичката. Вижте колко е красива като велуре. Има си и даже ципа е така предпазен с найлонче, което ми е трудно да махна. И на ципа също пише Moroccan Oil. Много яко. Аз много обичам такива детайли да забелязвам, да отбелязвам и така нататък. И е много красив цвят, просто уникален цвят. И отваряме да видим продуктите. Вътре продуктите са сложени в поставка, което е много добра идея. Ето вижте как изглеждат. Доколкото знам има шампуан, така маска, масло и спрей за обем. Това са 4-те продукта. Предполагам това е маслото. Ще ви сложа на някакъв, няма да... Това нещо няма вали. Добре, това би трябвало да е маската. Няма, много обичам да ги помирисвам. Вижте как изглежда отвътре. И отваряме. Добре, или аз нещо съм сбъркана, или много добре се твори. Маската мирише много приятно и текстурата изглежда много гъста, което е добър знак. Аз предпочитам гъсти маски. Мирише много добре, ще ги тествам следващия път, като си мия косата, но съм сигурна, че ще ми хареса, защото аз много харесвам продукти на Moroccan Oil. Така, това ще е спрея за обем. Виждаме, че е с пръскалка. Него няма как, всъщност има как да е. На мен ми мирише малко подобно на лак за коса. Този спрей. Това е олиото. Той е запечатано. Той мирише много приятно. Типично както мирише олиото на Moroccan Oil. Аз имам две такива големи кисета. Ще ги ползвам. И ще го най-упоритият продукт. Това трябва да е шампуана. Да, той също е за обем. И мирише много свежо и приятно. Нямам търпение да ги тествам и да видим как ще се почувства косата ми, като използвам всички продукти наведнъж. И
сега вече сядам да гледам Деницата на вампира. Здравейте, и от понеделник, включвам се малко по-късно през деня, 12 часа е вече. Сутринта се оправя вкъщи, жив се писата, няма време да я изслушат, даже се сложих на бързо тренската, когато бях с нощи. Защото се чудих много дълго време какво да се облека и така и не успях да измисля. Да, леди вече ми е разместила шапката. Отбихме се пред магазина на furio.bg. Между другото, магазинът е много красив. Аз го снимах, но за стори в Инстаграм, защото просто има музика и няма как да ви го покажа в влога. Много малко кокетно магазинче, те имат и сайт. И сега днес ще пускам giveaway, който ще е за една седмица, за комплекта, който ви показах. След giveaway-а ще има и промокод за техния сайт, който ще е много хубав. Наистина, магазинчето много ми хареса. Много приятна обстановка има вътре. И сега не знам какво ще правим навън. Не е чак толкова топло, може и да разходим леди, но тя не издържа много на жегите, както знаете. Предполагам и бачите кучета са така. Какво ще правим днес? Отиваме да се снимам на слънцогледи. Преоблякох се набързо, защото с този топ стане добре, а на снимките ще се скрия ето тези красоти, които ми се получават от работата, но това е риск на професията. Леди се качи с мен до вкъщи и сега отиваме. Хубавото е, че има много близо до Пловдив слънчогледи. Аз си намерих ето това скрънче, което съм си купувала от H&M и смятам, че ще стои добре на снимките. Следто на удобни слънчогледи продължава, тъй като тези, които аз знаех, вече са много така трудно достижими. Прекалено много треви има и така нататък. Няма как да се влезне да се направи хубава снимка. Сега ще огледам около Пловдив, надолу да намерим, защото поне да има смисъл цялото преобличане и обикаляне. Намерихме малко слънчогледи, надявам се да са получили хубави кадри. Нямах време да ги гледам, защото на Георги и Леди им е доста топло и те си отидоха в колата, така че каквото е станало, станало, все пак потърсихме. Доста са високи, между другото, ако бяха по-ниски, ще стане по-добре, но каквото такова, трябва да се радваме и на малките неща. И сега ще се прибираме към вкъщи. Днес решихме да дадем още един шанс на неделя, тъй като сладкарничката до нас не работеше, иначе щяхме да се вземем от нея. И този път ето на тази неделя, която не знам на кой булевард са на ми. Не знаем името на булеварда, не е там където ходим на 6 септември. На друг булевард е булевард Христо Ботев, сега му видях номер 92. Има, поне днес имаше от новата им торта, японска мечта, зелен чай. Надявам се да е хубава, ще я опитаме и ще поделим мнението си с вас, разбира се. Хареса ни и на двамата новата торта на неделя, но на мен все още ми остава най-любима, бялата неделя. Сега ще излизам с Сузи, след това ще ходя към салона да я правя ногтите. В крайна сметка реших да изляза така, защото докато не ми диша малко кожата и се крия стенски, няма да мине. Въпреки че той ще се получава от работата и докато не отидем на море, няма да мине на 100%. Сега ще минем и през аптеката и след това тя ще ме чака на мола. Понеже на Георги ще му трябва колата, затова той ще ме остави. И ще да казвам и нещо друго, но забравих какво. А, да, забравих си цигарите. Случва ми се за първи път през живота от доста време да си забравя цигарите и сега ще си намеря да си купя вейп от някъде, тъй като нямаш време да се качвам до вкъщи, но чувството е доста неприятно за мен. Сме с ногтите на Сузи, малко си е поиграла пак с кожичките, но как да се... Не изпускам да ги хапна. Да, вижте колко е почерняла между другото. Така, който ходи на море е черен. Приключих с ногтите и както виждате, тя се избира изключително сложни модели. А сега вървя да пресрещна Георги и Лейди, защото се оказа, че той излязъл да я разхожда. Аз си мисля, че си е вкъщи. Тя ме остави до вкъщи и да, сега ще се пресрещнем. Поне малко да се разходя и аз. И съм с вейпа, нямам цигари, толкова часове без цигари. Но тези вейпове вършат някаква работа. И ето така съм. Добро утро от вторник. Казах, че съм готова. Днес реших да се облека тази рокля кимоно от Карма. Като този път добавих една безопасна игла и тук надолу, за да ми е спокойно и удобно и да не се открива, защото много си я харесвам и така като се открива няма как да я нося. Затова съм си добавила две безопасни игли и живота е прекрасен по този начин. Сега отиваме към физиотерапията, защото трябва да си сменя лепенките. Свалих си ги с нощи тези. И след това отиваме към салона. С нощи намерих Лиди и Георги. Разходихме се малко с тях. Искахме да ходим и до гребната, но нямаше как, тъй като там имаше ново събитие и щеше да е шумно. А за Лиди не е добре да ходи на такива места, защото тя се притеснява много. И сега
След малко тръгваме вече в 7.59. В салона минах през физиотерапията, справихме се на време и този път ми ги залепи Ради по различен начин, с разложил съм. И за сега ме боли много по-малко ръката, но трябва да си запиша час за ортопед и той го спомена. Да, не ми гледайте тук красотите на деколтето. Трябва да си запиша час, защото ръката ще ми свикне с тейповете и като се махнат, няма да е много добре, а пък няма как цял живот да си ходя с тях. И да, ще се обадя днес да си запиша час и да видим какво ще каже той. Малко се притеснявам как ще мине прегледа, но ще разберем следващи влогове заедно. Тъй като със сигурност няма да има час за тази седмица, понеже една моя клиентка ми го препоръча доктора и каза, че е много зает и много добър. Така че да се надявам поне да е след една седмица часа или нещо такова. Между другото, така както ми е в момента бретона, много ми харесва как ми стои. Пишете в коментарите вие какво мислите, дали го харесвате или ви харесва повече прав или ви харесва повече без изобщо никакъв. Аз в момента съм много доволна и също не включа лампите. Успях. И да видим какви ногти ще правим днес. Тези дни, между другото, влога в почивните дни ми беше тотално почивен. Видяхте реално какво правя в почивните дни, когато нямам много работа или нямам някакъде обикаляне и така нататък. Не сме се разхождали много, освен да търсим слънчогледите. Така че, ето, има и такива дни, в които и ние просто си стоим основно вкъщи и нищо не правим. Първата си клиентка за днес, тя е за поддръжка на гел върху естествен нокът и вижте колко са и дълги нейните ногти. И сега ще правим пак нещо по-изчистено, но пък да имаме и по-такава лятна рисунка. И аз вече имам идея за един кокос. Сега ще ви покажа и ще видим дали ще... Това сме с моята първа клиентка и успяхме да направим поддръжката за час и половина. Аз бях оставила 2 часа, но няма проблем, тъкмо ще имам време да си почина преди следващата клиентка. И тези кокоси, между другото, тази година са доста на мода, така върху млечно бяло и на мен лично много ми харесват и се радвам, че на клиентката ми и хареса този модел. Започваме втората си клиентка, тя е за поддръжка на гел, като ногтите са и правени от Симонка и сега ще направим поддръжката. Имаме само едно връхче като жертва, така че всичко е точно. След втората си клиентка си вързах бретона, не издържах просто повече и си поръчахме с Симонка от Takeaway Starbucks. Ето го моя Starbucks, вече не е много красив. Но няма значение, важното, че ще е вкусен. И днес ще хапвам от тях от Starbucks, като ще ям шоколадово брауни, което също не изглежда много добре вече, но нямам проблеми. И един круасан, като аз исках да си поръчам круасан с шунка и кашкавал, но нямаше. Извинявам се, че така съм си отрязала главата. И Георги ми поръча круасан с масло, така че това ще е за днес яденето и утре е следващия ден от лунната диета. Както ви казах, всяка седмица има по един ден. Мислях си, че е днес, но е утре и нямам търпение, защото миналата седмица след този ден се чувствах много добре. И този път ще го направя още по правилно и ще пия чай и вода само, нищо друго. На мен една клиентка не ми дойде, тъй като има доста важна работа и случва се на всеки, общо взето аз нямам проблеми с това, да не си помисли, че го казвам с лошото, не просто го казвам. И Георги дойде с Леди да ми остави едни лакове, които пристигнаха днес, които ги нямаше в наличност и сега са дошли. Вие сте ги виждали, First Love базата и едно светло лилаво. И е дошла една пратка за един giveaway, много сладък giveaway, нямам търпение да отворя, така че по-късно може би ще имам време да отворя и да ви покажа за какво ще е играта. Колко издържах с роклята, около 5 часа преоблякох си се с удобнището и тениската и така си ми е много удобно до края на деня да се чувствам комфортно. Взех нещата само от Ивана, които пристигнаха, лаковете, които ми трябваха, които ви казах. Другата пратка ще я отворим вечерта в къщи, тъй като няма да имам сега време, от 2:30 ми е клиентката, вече е 2:27, нещо такова. Така че след малко продължаваме да работим. Лаковете, за които ви говорих, и ето го и 207. Имам подаръците, бомбонки и дъвки. Лака няма да мога да го отворя, опитвам се, както виждате. Но горе-долу такъв му е цвета, много приятно, светло лилаво. Вижте какъв гостенин си имам в салона аз и на моя клиентка мина. И вижте какво пухче си има. Той е много така любовен. Само ме целува. Много е сладък. На колко е? На 2 месеца. 2 месеца. Померанче, много е сладко. И Леди ще ръгнува.
Колко е сладък. Продължаваме с още една поддръжка. Това е моята предпоследна клиентка за днес, като нейните ногти са правени от Алина и сега ще направя поддръжката и ще си нарисувам първата палма за тази година. Това сме с поддръжката на моята клиентка и за първи път тази година да правя палми. Това са първите палми за годината. И между другото, ето ви нещо, което е супер елементарно и всяка година, докато свикна с това да ги рисувам, ме затруднява в началото и това са палмите през цялата ми кариера. Винаги в началото са ме затруднявали и после като ми свикне ръката нямам никакъв проблем с тях. Не знам защо, но мен винаги ме затруняват по-елементарните неща, отколкото по-сложни. Почваме последната си клиентка, тя също е за поддръжка на гел върху естествен нокът. Това съм и с моята последна клиентка за днес и това са едни от най-различните дени, които съм рисувала. Ето тази е на сърф, той е тук отдолу и ви маха, а тази е с слънчеви очила под формата на сърца. Тук имаме едно сърце и парче. И другата ръка е изчистена. Смятам, че става много свеж, различен модел. Пишете в коментарите какво мислите, харесва ли ви и дали бихте си направили такъв модел и ви. Едно от нещата, които най-много харесвам на лятото е, че вечерно време мога да разхождам леди с Георги. И така и аз се разхождам и малко така движение, защото цял ден седнала. Не е много хубаво. Единствено, от което ме напряга е пуснатите кучета без повод. Наистина не разбирам защо трябва кучетата да се пускат без повод, като има и разтегателни поводи и така нататък. Е много по-безопасно дори за самите кучета, защото не се знае откъде ще излезе кола или някое агресивно куче, улично и така нататък. Наистина не разбирам защо трябва да се разхождат без повод, освен в някакви нали, определени заграждения, нали, до това са направени. Не знам. Аз съм за воденето на кучета с повод. Вече вкъщи най-сетне мога да отворя пакета от Nia Art. Миналата година пусках giveaway с нея и тази година решихме да повторим. Ето така изглежда визитката ѝ. Но не знам колко хубаво ще се вижда тук. Така че следете моя Instagram профил, там ще има giveaway и ще има отбелязан страничката. Нямам търпение да отворя тази прекрасна кутия. Ще се опитам да не развалям пазълката, получи ми се. И сега започваме. Отваряме и вътре е опакован блето този начин. Малко скъсах, но няма как. И аз си избрах един много як буркан, в който да си правя лимонада. Той е опакован много добре, за което много се радвам, защото днес Георги имал изненади пред аконт, имало е друго куче. Вижте колко е красив буркана, има си и сламка за многократна употреба. Вижте колко красиво изглежда, това е най-уникалният буркан и вътре ще се пълни с най-вкусната домашна лимонада. Нямам търпение, особено август месец през отпуската ми. Така изглежда отгоре. И ето този супер як ключодържател макарон. Аз много обичам макарони френски. Вижте как изглежда. Много е красиво. Много благодаря на Nia Art. И нямам търпение да пусна гибалея, защото нещата наистина са много-много яки. Не на мен лично, много ми харесват. Пишете в коментарите какво мислите, дали вие харесвате такива неща и дали бихте се изкефили да имате такъв пост. Здравейте и от сряда, аз вече бях на лекар. Не снимах от сутринта, защото нямах търпение да отидем до доктора и от 8:30 бяхме там в клиника Евро Хоспитал при доктор Шидеров. Между другото, много съм доволна. Те бяха трима доктора в кабинета и ме прегледаха много така обстойно. Каза се, че имам нещо като костно образование в лакътя, което не трябва да е там. Аз не съм падала, поне нямам спомен така силно да съм си удряла лакътя, че да съм го чупила или каквото и да е. Ще се опитаме да го стопим с инжекция. И другия вариант е операция, но ще видим утре, ще получа повече информация. Просто сега се забавихме много, защото първата снимка не беше сполучлива. Имаше и други пациенти, докторът беше влязал по едно време в операционна. И затова днес не задавах допълнителни въпроси, нали, какви са ми вариантите. Ако не се оправи с инжекцията, нали, ясно, че вариантът е операция, но ако не се направи операция, какво ще се случи? Дали ще има някакви последствия, освен болката.
И утре ще ги задам тези въпроси. Сега отивам към салона. За съжаление ми се наложи да си преместя и втората клиентка, не само първата. Но такова е положението, налага се понякога. Вече съм в салона от доста време, между другото. Клиентката, която ми беше от 11:30, не дойде, защото си е мислила, че часът е другия. За другия месец ние го презаписахме. Намерих къде, поне имах освободен час и се получи. Така че поне тя да си има час, аз си стоя и вече в 1 часа ми е следващата клиентка, нямам търпение да дойде, защото аз между другото много мразя да съм на работа и да стоя без работа и постоянно правя нещо, така съм свикнала постоянно да имам някаква работа и в моменти, в които няма работа, наистина доста се напрягам. Георги сега ще ми донесе едно нещо от карма ми пристигна днес, много сладко розово боди, надявам се на живо да е толкова хубаво, колкото и на снимката и нямам търпение да го и пробвам. Но ще видим, или ще утре, ако успея да пусна пералня, или ще други ден. И нямам търпение вече, започна да се замислям и нямам търпение вече да отидам утре за инжекцията, защото Симонка, да ви се оплача от нея, тук пред нея и в блога, ме накара да се замисля, че тази инжекция може да боли след това. Не в момента на поставянето, то тогава е ясно, че ще боли най-вероятно, но след това. И ще видим утре как ще бъде. И започнах най-сетне първата си клиентка за днес. Това не ми се случва от много време. Първата ми клиентка да е в 1 часа. И тя е боядисвала косата на малкото си момиченце с осветител. И затова матовите ногти са придобили различен цвят. Готова съм с поддръжката на моята клиентка и нарисувахме папай. Миналата година, между другото, много често рисувах папая. Дали само по една или по няколко. Бяха голям тренд. Но тази година по-малко. Няма значение, диня, папая, пъпеш между другото, не съм рисувала до сега. Имам малко време и сега ще ви покажа. Не, че имам време, клиентката ще ме изчака, за да ви покажа бодито от карма. Нямам търпение да го видя на живо, защото на снимките света беше много сладък и да, все още е сладък. Имаше чантичка вътре, както всеки път. Между другото, тези чантички на мен ми вършат чудесна работа, използвам си ги. И ето го бодито. Със сигурност ще ми хареса. Дължината е перфектна, не е късо. Както някои боди да ги правят много къси тук. Да има дупка, на мен това не ми харесва, поне все още. И гърба отзад, сега ще ви го покажа така отпред. И сега ще ви го покажа и отзад как изглежда. Ето така, с гол гръбе. Така че с сутена, който се залепя. Единствено, че няма копчета тук или нещо. Това е по-интересното. Сутена, който имам от той, който се залепя, ще влезе в употреба. Много мекичка и приятна материя. Наистина, много ми харесва. Тази вечер ще си пуска пералня. Готова съм и с моята втора клиентка. Ще я хвана ръчичката, защото трепери в тази поза. Предполагам и вие имате такъв проблем, че ви треперят ръцете, но спокойно. Ние маникюристките успяваме да снимаме ногтите, въпреки треперенето, но за видеото ще спра. И ето това е нейния модел. Направихме преливане. Преливането аз го правя с гъбички, които си купувам от Jumbo за фондютен. Показвала съм ви преди. Сега ще я пусна ръцете, ще ви покажа геловата боичка. Не е тази, извинявам се. Ето тук ми стоят, между другото, в това шкафче, вижте колко е намърсено, защото те се разтичат. Ето това е геловата боя, One Stroke. И тя е много силно пигментирана и с две нанасяния се получава преливането, а гъбичките изглеждат по ето този начин. В случая тази не съм я рязала аз, може би Симонка или Алинка, но трябва да се изреже по-гладко. Да, Симонка, тя си каза. Трябва по-гладко да се изреже, за да ви стане преливането както трябва. Лапнах си дъвката преди да започна да снимам видеото точно. Съжалявам. Да, започвам следващата си клиентка. Нейните ногти са правени от Алина, вие ги видяхте. И сега ще направим новия гел лак. С гел лак, нали? Да, с гел лак, защото малко по-плътни са, отколкото аз ги правя, затова попитах. Аз го слагам малко по-тънко от Алина и от Симона. Те по някой път така залъгват окото ми. И се чудя преди да започна да пила с пилата, дали е гел лак или гел. Готови сме и с първите стъпки в пясъка за тази година, поне направени от мен. Този път направих нещо различно. Направих ги не с блестящата акрилна пудра, а с безцветната. Защото реших, че така ще се получи по-добре на този модел, понеже направих и водата да има и тъмно синьо, и бяло.
и смятам, че се получи нещо по-различно и по-интересно. Пишете в коментарите какво мислите, дали ви харесват и дали ви харесва този модел. И приключвам днешния ден с поддръжка на гел и френски маникюр, направени за по-малко от час. Кленката е почнах и 35, 6:35, сме готови. След малко ще ви разкажа и защо така бързах. Деница беше забравила да запише клиентката си. Случва се на мен такива неща, но Георги ме чакаше. Но успяхме да сме почти на време и да не ме чака много дълго време. И сега ще разхождаме лейди. Разхождаме лейди. Както чувате, Георги го сърби. И много, много комари има в Пловдив. Всичките са по мен. Всичките са по него, да. Аз се забавлявам, аз съм с дълги панталони, аз съм се застраховала поне на краката да не ме закачат. А ако знаете някакъв добър спрей, аз качих история в Инстаграм, но ако някой от вас тук във влога знае добър спрей против комари, ще сме ви много благодарни, най-вече Георги, защото на него му е много, много трудно да разхожда леди вечерта. Нямаме друг избор, смисъл. По-рано през деня на нея си е много топло. А ние наистина си имаме доста комари в Пловдив. Пишете в коментарите при вас има ли много комари и от кой град сте. Ще ми е интересно да разбера и да забележим и небето. Днес залеза беше много красив. Съжалявам, че не излязохме по-рано, за да мога да ви го покажа и да го видите по така пълния му блясък. Здравейте и от четвъртък и сега ще приключа влога отново в четвъртък сутринта. Минах през лекаря, днес си облякох бодито от Карма, много е удобно между другото, много е мекичко и много ми харесва. Единствено леко през рамките си ги подръпвам, защото на мен ми е навик и ми е странно така като са ми попаднали, но ще свикна, наистина много ми харесва и... Минах през лекаря, сложим инжекцията. Тези инжекции могат до 3 пъти да се слагат. След 10 дена ще видим дали се е разградило това, което трябва да се разгради, защото така и до последно не разбрах какво. Хубавата новина е, че за сега ми каза, въпреки че те не казват много подробно докторите, за съжаление, но за сега ми каза, че няма какво повече да ми се увреди ръката от това. И така смятам да приключа тази седмица влога. Надявам се да ви е бил интересен. Ако е било такава, дарете по един лайк. Също така ще съм много благодарна, ако се абонирате за моя YouTube канал, като натиснете бутона subscribe или ако ме последвате в моя Instagram профил Деница Василева 1991. Благодаря ви, до скоро, лека вечер или прекрасен ден!